какво всъщност е предприемач, какво е предприемачество. Кажете ми, примерно, казвайте, нека да дискутираме. Примерно, кажете ми думички. Има ли разлика, примерно, между бизнесмена и предприемача? Моят избор, който аз реално трябваше да направя, като бях в Англия все още, беше дали да се върна в България да работя за себе си или да работя за голяма корпорация, а възможностите ми бяха доста големи и имах право да избирам. Но аз никога не съм чувствал, че ако работя за някоя голяма корпорация, аз ще съм щастлив от това нещо. Това нямаше да ме прави щастлив. Така че винаги всеки един избор, който правите, задължително вие трябва да следвате дали искате да го направите и дали това нещо ще ви прави щастлив. Защото няма значение колко пари аз изкарвам, няма значение каква кола карам. Накрая на деня е важно вие като си лягате в леглото, дали сте удовлетворени от себе си, дали сте били удовлетворени от деня си. И така, в смисъл, друго важно нещо, което вие трябва да създадете. Дали България е подходящото място за вас? Защо не? Нали, логично. Аз съм избрал България, обаче аз съм бил в чужбина преди това 4 години и съм си направил равносметката дали да избера България или не. И мога да ви кажа, че до момента не съжалявам нито за секунда. Уж си мислите, че аз знам всичко. Не, аз въобще не знам всичко. И в момента, в който всеки път, дори като водиш, аз заставам там и слушам истории на успешни хора, аз научавам толкова много нови неща. И през цялото време си казвам, вау, аз организатор ли съм или съм участник? Обаче в същото това време именно тези неща те карат да имаш по-голям кръвоглед и да разширяваш своята зона от контакти и приятелства. Много важно нещо. Предприемачът си е сам шеф, обаче той много често работи повече от другите хора. Защото няма събота, няма неделя. Примерно, сега ще ви покажа, миналият уикенд бяхме на стартъп уикенд Пловдив и аз и съдружникът ми тук, както виждате, по този начин прекарахме нашият уикенд в работа, която почваше от 9 часа до 12 часа и създавахме нова идея. Нов продукт и накрая спечелихме. Но не е това важното. Важното е, че ние сме решили да се провокираме, да се опитваме да направим нови неща, да се опитваме да получим нови знания, нови умения, да излизаме извън зоната си на комфорт. Защото само по този начин ние ще ставаме по-добри. И така, повечето успешни предприемачи, както ви казах, не започват сами, а са съдружници или съоснователи. Няма такова нещо. Нито един предприемач не е успял само сам. Винаги зад него стои екип. Аз се казвам Веселина. На 22 години съм и уча икономика в Пловдивския университет. Може би ви звучи познато, може би сте се запознали с две дами, Ваня и Вяла, преди малко, които правят същото. Обаче са коренно различни и двете. Пълни противоположности. Не знам коя ви допадна повече, дали Ваня, която очаква някой нещо се да й даде, някой се й е длъжен, всичко около нея е ужасно, обаче тя е страхотна, нали? Въпреки че е малко мързелива, не й се чете, не й се работи и животът е еднообразен. Не знам, беше симпатична, не? Или пък Вяра, но може да кажете наивна мечтателка, или малко преувеличи, непоправим оптимист. Дали е така? То щастието било въпрос на късмет. А какво е това късмет? Късмета, тя сама се го е създала. Късмета, това е да можеш да видиш възможностите. Те не ти падат на главата. Ваня може би няма очите, с които да види тези възможности. Но Вяра има тези очи. Тя сама ги преследва, сама се възползва от тях, сама създава такива възможности. Преди няколко години, когато бях в гимназията, аз трябваше да реша по кой от двата пътя да тръгна. Дали да слушам хората, които около мен постоянно говорят България, то тази държава е 20 години назад, нищо не се случва тук, то това няма държава, няма здравеопазване, дупки по пътищата. Нали, тук не е за млади хора, няма реализация. Дали да послушам тях?
или да предприема нещо, да взема живота си в собствените си ръце и аз да бъда виждащият фактор за това, което се случва с мен и съответно с хората около мен. Не знам, мисля, че всеки от нас е бил на този кръстопът. Аз взех моето решение. Аз тръгнах по пътя на зелената вяра, но не на сляпата вяра, не зеленият път на сляпата вяра, а на вярата в себе си, на вярата в това, че мога, на вярата в това, че искам и че наистина мога да го направя. Занимавам се с земеделие, имах късмета, забелязаха ме, че така или иначе съм упорит, работя, разбирам и започнах да работя в една структура, която е по програма за развитие на селските райони, писане, управление и финансиране на проекти. 3-4 години, страхотно, супер, но на мен това също не ми стигна. Може би ще кажете този алчен, този иска да награби всичко, но както и да е, това съм аз. Започнах да се занимавам с браншовите организации в сектор земеделие. Много работа, значи представете си го. Имате земеделие, имате проекти. Това нещо се отнема време. Слагате отгоре браншови организации. Това също отнема време. В момента съм заместник-председател на Националния съюз на говедовъдите, която е най-голямата браншова организация в България. В управителния съвет съм на още една организация, която също е браншова голяма и участвам в трета като работа. Баща ми членува там, аз работя, той ходи по банкетите. Реално разпределили сме си задачите. Кой от каквото разбира, това прави. Значи първото и най-важното е експертизата. Хора, без вие самите да имате знания, опита се натрупва, но знанията зависят само от вас. Трябва да четете, трябва да се интересувате. И трябва да крадете, но не да крадете материални ценности, а да крадете опита на другия. Значи, важно е, когато видиш някой, че знае нещо, че може нещо, да си откраднеш от него. Така си спестявате много време и така човешката цивилизация се развива. Тези, които се раждат, крадат от тези, които вече така или иначе са научили. Значи експертизата е важна. Упоритостта. Споменах ви за гонени през вратата, през прозореца и може и през комина, ако има. Значи трябва да сте упорити, но не упорити по начин, по който да сте нагли. Нещо трябва да го постигнете. Трябва да знаете какво искате. Трябва да знаете, че можете да го направите, когато го получите и съответно да си го преследвате. Работа в екип. Вие можете да се огледате около вас, имате приятели, познати, хора, които срещате на улицата, просто така. Моята практика, моят опит е доказал, че от 100 човека преди 5 години, които съм познал, сега работя само с един. Но работата в екип е най-важното нещо. Както предприемачът вече ви беше споменато, той не работи сам, той работи с хора. Той умее да въвлече хората с него и за него да работят. Тоест, разликата между бизнесмен и предприемач, според мен, това е, че предприемачът работи с хората около него, развива ги и заедно успяват, заедно се движат напред. А бизнесменът какво прави? Гледа той там да е добре и така нататък. Мое лично мнение. Всичко е просто чудото на приятелството. И това да имаш по-добър пример в живота си, да имаш шанса да се докоснеш до друг начин на мислене, на живот, на поведение, да почерпиш от големия приятел и това може би ще отключи в теб силите, увереността ти да промениш нещо в себе си. Аз самата съм от тези, които аз мога да споделя само собствения си опит, не мога да говоря за чуждия. Но от собствен опит знам какво означава да виждаш пред себе си чудото на това децата да получават увереност. Един несигурен, плах, малък човек, само чрез приятелството да бъде променен тотално, да бъде обнадежден, да бъде изпълнен с вяра, да бъде готов да започне нов период в живота си. И да си доброволец. Не е професия. Призвание. То е една магия.
Значи и вие можете. Не се страхувайте. Провокирайте се. Работа, работа и работа. Никоя идея не е по-велика от ума, който е създал. И за това, което искам да ви кажа с това е провокирайте се, учете нови неща, четете книги, говорете с хора, запознавайте се с хора. Никога не се ограничавайте само в една сфера. Никога не се знае кога умът ви ще роди идеята за милиони. Защото тя може да дойде само веднъж, обаче вие трябва да я развиете и с вашият ум вие да я реализирате накрая. Защото нито една идея не носи стойност, докато тя не бъде реализирана. Запомнете го.